Днешни гости, специални гости на предаването Чанове и звънци са най-популярният и обичан напоследък дует в поп-фолка Деси и Тони Стораро. Добре дошли! И за да започнем нашият разговор, кога установихте, че вие двамата можете да пеете заедно? Здравей, много се радваме, че сме гости на твоето прекрасно предаване. Здравей от мен, здравей на всички зрители. Когато постъпих във фирма Ара Аудио-Видео, видях първия заснет видеоклип на Тони Стораро. Страшно много го харесах като глас, като визия и тогава помолих нашия музикален продуцент да ни запознае, след което аз предложих на Тони да запишем съвместно една песен. За наше огромно щастие тази първа наша песен се превърна в един голям хит. И така работите тръгнаха в една много така възходяща насока. Така се стигна и до записването на нашия първи съвместен албум. Първата песен, която изпяхте, беше Друг живот, а тя веднага се превърна в тотален хит. Трудно ли се създава хит от първи път? Мисля, че малко трудно, защото първо трябва да намериш подходящия човек, за да изпееш песента от гласова гледна точка. Второ трябва да намериш добрия текст и трето добрия аранжимент, така че мисля, че ние намерихме тези неща и се стигна до една прекрасна песен. Какво друго, освен песента, свързва Деси и Тони Стораро? Освен любовта към нашите песни и това, че сме доста добри приятели, нищо друго не ни свързва. Тони? Аз съм съгласен с Деси. Така че човек не трябва да смесва работата с удоволствието, за да вървят работите. Не очаквах, че по един и същи начин ще ми отговорите. Винаги съм си мислила, че освен песента, между вас има и нещо друго. Така поне жълтите слухове твърдят. Как се избирате песните? Сега направихте цял един албум. Как ги подбирахте? Нашия най-нов албум съдържа 12 песни, от които 8 дуетни, по 2 самостоятелни песни. И този път се доверихме на най-добрите композитори в поп-фолк областта. Това са Мишо Бургоджиев, Краси Пешев, Бойко Петков, Даниел Ганев. Като текстописти заложихме на Живко Колев, Надежда Захарева, Мишо Бенджамин, Румен Стефанов, Герго Милов, който написа нашия първи хит Друг живот. В текстово отношение Тони ми даде пълен карт-бланш да подбирам тематиката на песните. Що се отнася до това, кой да прави аранжиментите и кой да пише песните, аз отстъпих това място на Тони, така че в музикално отношение подбора на нашите песни е изцяло негов. Преди да запишете съвместния си албум, и двамата имате самостоятелни албуми. Тони, ти какво пееше преди това? Аз много дълги години съм пял само гръцка музика, преди да запиша първия мой самостоятелен албум. Пял съм гръцка музика, може би 7-8 години. Имам така доста опит в таверните. И може би тази музика ми донесе успех, защото в песните, които пеех аз, вкарвах така, както се казва от музикантите, малко гръцка бленда и начин на пеене, който пеят гърците, само че с български текстове. Мисля, че точно за това хората ме харесаха или се отличаваха от другите изпълнители. Това помага ли ти, когато пееш съвместно с Деси? Да, разбира се. Мисля, че ние сме двете крайности на нещата, защото тя има съвсем друг стил на пеене. Деси е израснала в по-друг край, от който аз съм израснал. Значи тя е израснала в град Перник, където се слуша, поне слушаше до преди 2-3 години сръбска музика, така че нейният начин на пеене малко така подобява на сръбски начин. Пък по нашия край се пееше, от край време се пееха гръцки песни и може би точно това различие им помогна за успех. И сте намерили златната среда. Деси, ти как реагираш на определенията? Преди време тебе те сравняваха с Цеца Величкович, с Драгана Миркович, а напоследък с Шер. Как се отнасяш към тези сравнения? Радвам се на тези сравнения, но никога така не съм се отдалечавала от мястото, което заслужавам и мястото, в което се намирам. Никога не съм се смятала нито за Цеца Величкович, нито за Шер.
защото нито съм толкова известна, нито съм толкова богата, нито пък съм толкова възрастна, колкото е Шер. Така че... За известността няма да коментираме, безспорно я притежаваш. Богатството ти го пожелаваме, а за възрастта, дай Боже, всеки му на нейните години по същия начин да изглеждаме. А сега ще имаме възможността да представим нашата най-любима песен. Това е песента "Отиваш си" по музика и аранжимент на Мишо Бургуджиев, текст Живко Колев.